по една телевизия, която всички мачове да сключим договор с тази телевизия, при какви условия вече това зависи от. Това е, така да кажа, търговски подход. Ще видим при какви условия, но при всички условия така ще трябва да бъде направено, че мачовете да се излъчват минимум в. Тоест, ако си играят в Македония, минимум на територията на Македония от тази телевизия. Тоест, нас не интересува най-вече да може да се направи телевизионния сигнал. Ако телевизията има възможности да го качва на спътник, оттам ще могат да го вземат и други телевизии. Ако няма тази възможност, в момента Еврохолд Балканска лига е сключила договор с Sport Media TV, която вече няколко мача излъчи експериментално по интернет и която от следващия сезон ще има възможност да излъчва абсолютно всички мачове по интернет, за които има произведен сигнал. Тоест, ако ние, поставяйки това условие на федерацията, имаме от всеки мач сигнал и той се излъчва било по кабелна, било по ефирна, по каквато и да е телевизия в съответната страна, картината ще може през интернет да се разпространи във всички останали страни. Тук искам да ви кажа, че мача Левски и Евроинс Черноморе, въпреки че беше даван по канал едно ли беше, по сателитни или по БНТ-сат, в интернет беше наблюдаван от 1583 човека от България и 510 човека извън България. Съжалявам, че не можах в момента да внеса да с печатката взех от Sport Media, откъде е гледан извън България. Оказа се, че е гледан от Германия, Испания, Штатите, от тези страни най-много. Явно там може би има някаква българска прослойка, която се интересува много от баскетбол. Впечатлих се, че е гледан от Кувейт, UK, Украина, Литва, Латвия. Нещо по-екзотично не мога да се сета в момента, но горе-долу 14 страни. 510 човека са изгледали целият мач от 14 страни. Хубаво е, че колегите от Sport Media в момента предоставят поне на този етап качество с до около, запреди за полуфиналите беше около 1000 зрители извън България с HD качество. Доколкото имам така уверението, днешния матч ще го предоставят с интернет връзка за 4000 човека онлайн с HD качество. Без значение в коя част на света ще бъдат. Са тези, тук има доста телевизионери, значи едно е да си изтеглиш клипче от интернет и да го гледаш, друго е 4000 човека да могат да го гледат онлайн с наистина много високо качество. Разбира се, това също струва средства, но аз се надявам, че следващата година точно по този начин, мачове, които се играят в Македония, които се играят в Сърбия, които се играят в Румъния и биват излъчвани там по местните телевизии, ще могат да се наблюдават във всички останали страни по интернет. И ако се запази това количество 4000, дори се увеличи, може да си представите, че ще има гледаемост на абсолютно всички мачове от всички останали страни участници. Което изключително така ще направи, надявам се, интересно и атрактивно за повече спонсори самото първенство. Да, има интереси от бетинг компании, които такива, как се казва, хазартни, залагащи компании, които веднага проявиха интерес при това положение. Имаше куриоз тук, че сигнала до Лондон на полуфинала закъсняваше с 3 секунди. Ми обясняха, че трябва да го пусна по-бързо от скоростта на светлината. Това малко да... Казаха ми, добре, ако не можеш да дойде по-бързо, тогава забави мача. Викам, добре. Нали, но явно към този вид продукт има интерес. И ние ще се постараем да влезем на тази ниша като продукт, тъй като смятам, че оттам вече може да се повдигне и атрактивност, и качество, и да стане още по-интересно самото състезание. И без това, лично моето мнение, че по незнайни причини баскетбола, не знам защо, примерно в България и в някои други страни е подценяван от телевизиите. Не знам защо се предпочита да се излъчва C-група на футбол, но така е. Аз знам какво ми е струвало да се разправим с БНТ да го включат. Истината е, че ако е
В републиканска група по футбол, не знам защо се смята, че има повече. То като отидеш на стадиона има по-малко зрители на А група, отколкото тук. Все още има някакво такова неразбиране. Надявам се, че по този начин ще привлечем повече интерес към самото първенство, както и разчитам и на вас, журналистите, за това. Това са нещата. Доколкото разбрах от Smart Media, платформата, през която излъчвате, е достатъчно модерна. Може би ще могат да вдигнат, не знам, това вече е въпрос на инвестиции, до към 12 000 зрители. Те ще го предлагат и на други спортове, но това си е отделно.